Здравейте, в този урок за PHP ще се запознаем с бисквитките и това за какво служат те и как да ги ползваме. Значи бисквитки се ползват за да се съхрани дадена информация на вашия компютър, за да може когато влезете отново в дадения сайт да не се налага примерно да се логвате отново, както са форумите. Както има една отметка запомни ме, или както са тези ленти за гласуване за BG Top и така нататък. Значи, бисквитките, за да направите проверка дали имате бисквитка, трябва да напишем if isSet, т.е. if not isSet, ако нямаме бисквитка. За да вземем дадена бисквитка, пишем глобалния масив cookie и в квадратни скоби пишем името на бисквитката, която ще имаме или имаме, примерно cookie само. И в кадреви скоби пишем си условието. Ако нямаме зададена бисквитка, на една променлива лента ще присвоим стойността на един div, който ще ни бъде тази лента за BGTop. И щом нямаме бисквитка, ние трябва да я създадем, за да може при следващото влизане в сайта да се изпълни else условието. Затова пишем setCookie, функцията, с която се създава бисквитка, и ние ще ползваме три параметра, затова изтривам. И първият параметр е името на нашата бисквитка, което ще бъде cookie, както задавахме по-горе в проверката. След това ще бъде нейната стойност. Тук няма значение каква стойност ще сложим, освен ако примерно вашата бисквитка не я кръсти админ и бисквитката ви няма стойност от да махнете тук isSet. И ако бисквитката админ е по-голяма от 1, т.е. правата на потребителя са по-високи от 1, примерно 2 за модератор и 3 за администратор, ако са по-големи от на потребител, ще слагате някакво име, но ще върна тук с isSet, защото в момента не ни трябва никакво условие. И третата стойност е, т.е. третия параметър е след колко време тази бисквитка да се унищожи, да се изпари от вашия компютър. И когато влезете в сайта, отново да ви изведе тази лента. Ние искаме на 24 часа, затова пишем time, която функция взима сегашното време и към нея прибавяме 3600 секунди, което е 1 час умножено по 24 часа. След като сме създали бисквитката, сега ще напишем един div id лента, така. И в него div ще си напишем: моля дайте своя вод за BG Top. Примерно. Сега е време да тестваме, но в този случай няма да стане нищо, защото трябва да си покажем нашата бисквитка. Това ще взема този PHP код и ще го сложа ето тук най-отгоре. Да се изпълнява преди страницата да е заредила. Малко се получи разместване. И тук пишем PHP. И ако имаме, т.е. ще изведем само стойността на лента. Така. Също така това print може да го замените, като махнете просто така. И PHP-то го махнете и сложите едно равно. Това ако някой не го знае, вече ще го знае. И сега при първото ни влизане, ето виждате, това е преди
да сложим кода за бисквитките. И ето виждате, излиза ни лентата, моля дайте своя вод за BGTOP. Когато обновя страницата, то си остава, защото да, проверяваме за бисквитка куки. Даваме обнови и виждате, не ни излиза тази лента повече, защото сме задали стойност. При else можем да зададем на лента здравей отново. Примерно, защото влизаме за втори или трети път вече в сайта. Така, това е бисквитката. Ако искате да премахнете бисквитка, ще направим тук един линк. Примерно на page равно remove cookie. Махни бисквитките. Сега ще се направим една проверка. If get page ми е равно на remove cookie. Ако страницата, т.е. ако имам get параметър page на стойност remove cookie, ще трябва да премахнем бисквитката. Премахването на бисквитката става по същия начин, както и нейното добавяне. Само че трябва да сменим времето. Ще сложим времето да е time минус 100 примерно, което ще ни даде отрицателно време и тя ще бъде премахната. И след това ще сложим един header location regex.php. Ползвам същия файл от миналия урок. Това да ни ви притеснява. И даваме обнови. Цъкам на махни бисквитките. И виждате, пренасочен съм към файла regex.php и тази лента ми е сложена отново. И когато обновя, се появява бисквитката. Давам махни и се маха. Също така може да си направите тук така лента, да има позиция абсолютна 100%, вещина примерно 30 пиксела, background black, отгоре 0, отляво 0, z индекс примерно 100 и текст align center. Това е за този урок. Чао! Всъщност, чакайте, нещо съм объркал и не работи. Background black. Махам и какво пиша вече аз не знам. Така. Виждате, вече оправих всичко да работи. Тази лента, когато обновим страницата, вече няма. Или когато може да си я направите, когато махнете вашия вод. Когато дадете своя вод за BGTOP по-точно, да се маха. Т.е. може да направите примерно един линк, който да ви води към page равно на вод или вод PHP, където записвате, че потребителя е гласувал, махате му бисквитката и го пренасочвате към страницата за BGTOP. Мисля, че това е лесно. Това е за този урок. Надявам се да сте разбрали. Ако не, питайте във форума. Чао!